Не позволявайте, е това е много тема, много важна тема. Не позволявайте алчността да ви пречи от това да заключвате сериозни печалби. Нали? Ето е вичен графиката. Нали? Ето, дай, че гледаме в... Няма гледаме в биткоини. Аз съм казал много пъти, аз гледам всичко в такова, защото ме интересува не колко ми струва биткоина, интересува колко биткоин има. Примерно, в момента имам 5 биткоина. Аз съм абсолютно надъхан биткоина да падне с 50% надолу, но си удвоя биткоините. Това за мен е по-важно от всичко друго. Та, и мисля ми беше следната, че ако някой е инвестирал не баш на дънто, ми е тука, и в момента е на 50x. Инвестираш 1000 лева, имаш 50 000. Нали? И с други думи, поред мен е грешка човек да прави всичко all in в една и съща криптовалута, особено в Altcoin като VeChain, където да бе сериозен проект, да бе сериозна компания има зад него, да бе от години работят, да бе сериозна адопция има и така нататък. И въпреки това, просто според мен е грешка всичко да ръгаш в една криптовалута. В никоя Altcoin аз не бих сложил на 10%. Карданото ми беше една от Altcoin-ите с най-много пари имах в, от портфолиото в Кардано, имах 10%. И после като стане 20%, продавам човек. Не ме интересува каква е цената. Продавам. Няма позволя съм толкова зависим от карданто. Та, както иде. И мисля беше следната, че в случая няколко е вкарал 1000, има прием портфолио от 10 000 и вкарал 1000. Тия 1000 в момента са 50 бона, човек. 50 бона. Обаче някой, що те алчен, си казва, ей човек, аз не продах ето баш на върха, нали? А на върха баш е било примерно не 50 бона, било 100 бона, нали? И си казва, чакам да се върнем, тогава ще продам. Първо, според мен е грешка да чакаш 100x, камо ли 50x. Според мен е абсолютно адекватно още на 20x да заключваш, за да може да се предпазиш от, как да кажа, от това, от шанс за да крашне цената, да се върни и повече да не си напечава. През 2017 година много, много хора, както и аз самия, държахме едни криптовалути, яко напечалва чак до върха. И след това ги държахме по целия път, чак до дъното. Имахме доларови банкноти, отпечатани на очите ни. И си казахме, само за този 10%, ако се вдигне цената и вече ще продам. Щото ако си на 10x нагоре, прямо инвестираш 1000 лева, прави 10x, и от 1000 лева прави 10x, ти имаш 10 000. И казваш, ако още 10% са вдигни цената, от тия 10 000 ще станат 11 000. И реално първоначалната инвестиция няма с 10% да са вдигнала, ами още един път ще се отвива, нали? Още 1000 лева ще взема обратно. Обаче следващия момент, когато пъмни се още 10%, ти си кажеш, айде още само 7% и тогава вече продам. Ще изчакам, няма за къде я бързам. И евентуално вече, рано или късно, пазара крашва, тъй като пазара ни върви само нагоре, просто е невъзможно. И той краша толкова бързо, направо не можеш да повярваш колко бързо крашва пазара. За жалост VeChain, що го преименуваха, реденоминираха го и така нататък. Не може да се види графиката на 2017 година. Няколко отворя CoinMarketCap, дали там няма да го има. VeChain. И тук графиката е от по-късно. Направо седно са искали да изтрият историята. Съвсем сериозно ви казвам. Много се дразна, че го преименуваха. Значи той се преименува на VeChain, а при това как се казваше? Ми точно това няма го. Ей, дял го занимава се ви. Но голяма... Много се дразна от това факт. Както е? Да. Но мислям беше, че... дайте ви им кардаунто. Дайте ви им кардаунто. Няма нужда да гледаме такова. Няма нужда да гледаме VeChain. Гледайте за какво става въпрос. Нали? Някой, който... Това е седмична графика. Някой, който е инвестирал тук, ноември месец, до върха прави 14x. Вкарваш 1000 лева, имаш 14 000. Нали? До върха имаш 14 000. И следващия момент си кажеш, няма продам, ще изчакам, стана 20 000. На 20 000 ще продам, човек. И след това само за една седмица пада цената с 58%. Представете ли си? От 14 000 изведнъж вече имаш 6 000. И ти естествено, о, човек, няма продам. Ще чакам, се върне обратно и тогава ще продам. Кача се прием до етука, на 33% си вече, с други думи от 6-7 хиляди се вдига обратно на 10 хиляди и пак ко, не я продам, ще чакам, той сега ще се върне, тогава ще продам, че даже може малко отгоре да продам. Следващия момент обаче дъмпи са 70%. Твоите 14 хиляди вече са 5 хиляди. Връща са. Само за един месец
вече цената е на минус 80%. Нали, виждате ли? Една, две, три, четири седмици. За 4 седмици ти си губиш 80% от там, където можеш да проведеш. Значи от 14 000 става на около 3 бона. За един месец. За един месец. От 14 000 на 3 бона. Но ти си инвестирал 1000, нали? Все още си на зелено. И си казваш, ще чакам. Няма значение. Още един месец по-късно, една, две, три, четири. Още един месец по-късно, ти вече си под вода. Ти вече загуби всичките печалби. И като най-големия бълък продаваш. Изпомпва, фащата фомото, почваш да купуваш. Тръгва надолу. И стоиш под вода още по-дълго време или продаваш пак на загуба. Виждате каква е графиката. Гледайте каква е графиката. Това е графиката на Кардано. Не си е измислен, това е реалната графика на Кардано. От 2018 до сега. Това, което искам да скомуникирам, урока, който искам да кажа, е следният. Когато се, според мен, това не е финансов съвет, когато се инвестира в някаква криптовалута, трябва много добре да се проучи и да знаете потенциала ли дългосрочно. За след година, за след две, за след три, за след пет, за след десет. Трябва да имате някакъв план в главата. Какво най-вероятно има шанс да стане следващата една година? Следващите две години, следващите три години, следващите пет години, следващите 10 години. В най-добрия случай. Аз ще кажа, в най-добрия случай, следващата една година аз го виждам Кардано да удари $20. На $20 съм скептичен. Също и за следващите две години. Във вид на адопция, Кардано според мен има потенциала да започне с някакви партньорства, да започне да пишат някакви документи върху Кардано и така нататък. Било то в примерно университетските среди и така нататък. Следващите 5 години може да достигне Кардано и $100. Малко вероятно, много малко вероятно, но може. Може да се стабилизира на около $10-15, не знам. Но в най-добрия случай говоря. Това е най-добрия случай. И съответно, следващия обаче много важен въпрос е, къде сме в булмаркета? Ми виждаме, ние сме на 170x от дъното. 170x от дъното. Разбирате ли в колко напреднал пазар сме? All in тука? Абсурд. Ще чакам следващия меч пазар. Когато вижда това нещо, само забележи, това нещо се е сринало от върха до дъното с 99%. 100x е трябвало нагоре да направи, само за да се възстанови на същата цифра, на същото ниво. 99% краш има Кардано. Разбирате ли какво стана въпрос? Ми казвам, че пак ще се повтори. Може следващия краш да е само 80%. Само забележете, до ей тука е 98, до ей тука е 99. Както и да е long story short, това което искам да казвам, в момента време за фомове фаутове не е. Първо. Второ. Ей тука е правилният момент да купуваш, но не като купиш ей тука и като дъпне леко надолу и да кажеш, о човек, продавам, тото е запътил към. Ако имаш conviction, ако си направил домашното, ако си поручил проекта, държиш без да те интересува колко е дипнал. Дори купили те ето тук, нали? Най-големите бълци, разбираш, защото са купили на 10 цента, вместо да купят долу на 1 цент, в момента са на 28x нагоре. Инвестираните 1000 лева тук, които трябва да ги държиш, колко е това, 8-9 месеца, за да излезеш на нулата, а не си под вода, в момента са на 28x нагоре. Така че според мен, купуваш и държиш с conviction, до момента, в който не направиш 10x, на 10x продаваш поне 10%, за да излезеш пълноценната инвестиция. На 15x продаваш още 10-15%. Аз така правя. Затова Кардано, аз като съм купувал и тук, като съм имал купки и тук, ми аз тесно, че заключвам в момента. Да се върнем към топика, много е важно, което каза. Пазара пада и пада толкова бързо, коментирахме го преди малко. Следващото нещо, което аз знаех, е, че както съм с 10% на печалба, вече съм с 50% на загуба от първоначалната си инвестиция. От 1000 лева правих на 10 000 лева и следващия момент, докато се събудя, съм на 500 лева. Аз съм на 50% на загуба. И никога повече няма да позволя това да ми се случи, казва човека. Аз и него имаме много подобна история. Коментира го. В криптовалутите, в биткоин, на върха на 2017 бях на 3x. Кога направих, нищо не направих. Остави го да се стопи, да бъда на червено. На минус 70% бях накрая. Не заради биткоин. Ако бях само в биткоин, нямаше никога да бъдя под вода. Бях на червено, бях под вода точно заради ауткоини, които ги купувах на върховете. И докато биткоин пада с 5x надолу, нали 80%, Кардано пада надолу с 100x. Знам, че всички ние сме ходал ганг, ще държим човек до луната. Но е окей,
да заключваш малко печалби. Особено като си на 20x човек. Трябва да поведеш една 20-та, за да си върнеш първоначалната инвестиция, да няма никакъв шанс да загубиш пари. Ако продадеш 2 20-ти, което е една 10-та, реално ще си удвоил парите, заключил печалбата на удвояване. Как може това да е грешка? Като въпреки това ти остават 90% от капитала да продължава да расте, ако това нещо наистина ще продължава да расте. Аучни сме и затова ни заключваме печалби. Особено големи суми, които са големи суми за теб, защото аз примерите, които даваме с 1000 лева, превърнал си ги в 10 000 лева. Някой ще каже, човек, за мен 10 000 лева не са големи пари. Камо ли да ми кажеш инвестиция от 1000 лева, че стана 10 000, голямата работа. Да, бе, окей. Нали, смени цифрите. За някой, примерно, под 10 бона не инвестира никъде. Добре, слово си 10к, стана ли са 100к, дали не е време за презаключване на някакви печалби? Не е нужда да продаваш всичко. Наведнъж. Просто изкарай първоначалната си инвестиция. И тогава нека да расте още. Не бъдете алчни, не бъдете тъпи. Нека, let's get this bread. Какво си му предконваш? Какъв той е израз? Let's get this bread. Describe daily grind. Аха. Така. Този вика, лесно е да не си алчен, когато все още си наяко на червено. Благодаря ти, ICP. Помните ли ICP? Помните ли го? Това е моя канал. Отивам на Пламен Андонов. Отивам в търсачката и пиша ICP. Натискам Enter. Някаква рандъм история там. На някъде се загубил парите. Според вас, защо нямам един клип на тема ICP? Защо нямам един клип на тема ICP? Защото този канал е мой и аз избирам какво да покривам и какво да не покривам. Аз избирам да отделя ли толкова много време за карданото, да отделя ли толкова много време за тая тема, където се говори на тема заключен на печалби, да спомена вичение на стъпата статия и така нататък. Аз избирам какво да е съдържанието в този канал. Не избирате вие, аз го избирам. И аз избрах да не покрия ICP. Нищо не съм говорил на тема ICP, освен в последствие, когато хората бяха на загуби. Не исках изобщо да го споменавам даже. Беше най-големия скам на света. Излезе, ей така, тук го лиснаха най-отгоре ли беше, на трето ли място, къде беше, го лиснаха ей така от нищото. Буквално, CoinMarketCap са им платили пари, за да го листат. Тогава спомням, само го бях споменал, че не ми хареса проекта, че не са добре нещата и това е. Не направих никакви хайлайти, никакви отделни тематики и така нататък. И виждаме какво стана, като го лиснаха. Виждате ли за какво стана просто? Удари 400 долара. Дънто му е 40 долара, в момента на 66 долара. Абсолютният пълен скам. Където при майната шитня я разпродаваха и тук на печалба, защото тя нищо не им струва на тия хора. Ето тук на разпродаваха на сумата си бълъци. Виждате волюма. В момента, който тръгва нагоре, айде, и сега станат нещата и продължава да дъмпят. Ако в момента си на червено като цяло, това е впечатляващо. И този вика, общо взето се е така, всеки един лайткоин инвеститор на планетата. О май гот, рип човек, рип, разбирате ли, пълен лип, LTC to USD, о май гот човек. Това е графиката на лайткоин. 2017 достигна 400 долара. Той сега е достигнал точно 400 долара. Виждате ли, удара се точно предния all-time high. И в момента сме на 180 долара, на 50% от върха, а иначе сме паднали до 114 с 75% от върха. Не е така. Значи на загуба са в момента хората закупували ето тук, които са 3-4 месеца. Останалото време хората са се напечава, не е толкова зле. Но лайткоин е много слабо. Едва се стигна предния връх, разбирате ли? Едва
си стигна предния връх. То реално като замислим, той карданто едва стигна предния връх, в момента е малко по-нагоре. На фона на биткоина, който в момента е на 3x на предния си all-time high. Етериум е на 3.5x стигна предния си all-time high. И така нататък, и така нататък. Буквално единствената криптовалута, която е на червен. Данците ми пречат да заключвам печалби. Някога се лъжен пич, че кае истината, страх ме понякога да заключвам печалби. И аз през 2017-та ме беше страх да заключвам печалби. Що? Щото бях алчен пич. И също време не знаех как да правя, как да си платят данците. Да, не знам какво да ви кажа, просто приятелски съвет. Като си на 20x, поне първоначалната инвестиция изкарай. Постоянно казвам следното мнение. Във всеки един друг инвестиционен клас, 10-15% печалба за една цяла година се смята за много, много добра инвестиция. Нали? 10-15% на година означава, че за около 5 години ще си удвоиш парите. Което ние, дегенератите в крипто, си мислим, човек, ще си удвоя парите за 5 години? О, аз към да си удвоя парите за една седмица? Кажи до края на седмицата. Кой ден е днеска? Четвъртък? До неделя, човек, трябва да съм си удвоил парите? Кажи кое NFT да купя? Бързам да го флипна на 5x за няколко часа? Като пазара става все по такъв реален, смислен, възрастен и така нататък, някои хора ще продължават да очакват 1000x възвръщаемост. Но ще ми се наложи да осъзнава, че 20% увеличаване на техните портфолио на месец е просто лудница. И да, трябва да заключваш някакви печалби и това е част от една здравословна и балансирана инвестиционна стратегия. Не ме разберете погрешно. Аз не винаги си следвам собственият съвет, но това не означава, че съветът ми не е верен. И този вика, че тук ми е проблема, че аз общо взето всичките свободни пари ги инвестирам. Извън парите, които ми трябват за разходи, нали, за наем, за сметки и така нататък. Така че ако заключа някакви печалби, какво подяли, че ги правят тия пари? Достатъчно съм късметлия да мога да си плащам сметките и да изплащам колите и да имам, нали, спестени пари за 3-6 месеца напред. Съответно, не ми трябва, нали, да заключвам печалби и да ги харча. Аз си харча моите пари. Ясно такова положение. Съответно, какво означава това да заключа печалби? Като заключа печалби, аз следвам ще ги вкарам обратно в крипто. При мен заключването на печалби е out към to биткоин. Това е заключването на печалбата. Да, продължаваме напред. Достатъчно време отделихме на Cardano и това. Дайте да видим анкетата, какво стана с нея. Сега анкета. Значи, имате ли VeChain? На зелено ли сте? Да, имам. На зелено съм. 22%. Да, имам. Под водата съм. 3%. Не, нямам. 75%. И сега ще пусна нова анкета. Айде бе, айде събуди са, хелло. Кати макът. На колко екс възвръщаемост бихте заключили първоначалната инвестиция? Продавам всичко наведнъж, не заключвам
Не вадя първоначалната офт. Не вадя първоначалната инвестиция на X10, кое начава 10%, такова. Добре, само за момент. X2, първо, на X2. На X5. На X10. И нагоре. Ма не, аз смятам, че има хора, които са на X10 по-нагоре. По-скоро това го направя на X5, на X10, на X100. 50, айде. И нагоре. Ей така. Което е най-близко до вашия начин на мислене? Ни казвам, че сега просто не виждате, нямам достатъчно опции да добавя, за да мога да задам анкета, както бих искал да я задам. Така. Продължаваме напред. Стигаме до Патреон. Вчера имахме в София Патреон среща. Бяхме 8 човека, 7 Патреон и аз. И си говорихме различни неща. Кой се говорихме? Кой е правил прикраса до 30к? Кой е вземал заеми да купува повече? Кой е продавал? Кой е купувал свободни пари? Долар Кост Аверидж? Кой други неща е правил? Говорихме за заключване на печалби, за край на булмаркета, ако ще правим. В акции ли, в злато ли, в